Ти да не си полудял. Чуваш ли се какво говориш? Каква катастрофа? Каква кола? Какви спирачки? Ти полудяли? Отиваш ли? Добре, но не се застоявай. Ага, знам, че не искаш и сестра ти да чуе. Сега сме само двамата. Няма да си отварям устата. Дай ми парите. Ти на артист ли ми се правиш? Кога съм ти казвал да разваляш спирачките? Искаш да ни... да ни подлодиш ли? Поръчах ти да следиш къде ходи. С кого се среща? С кого говори? Откъде ги измисли тези спирачки? Кой ти каза да ги разваляш? Един от твоите хора. Той ми каза. Заведе ме при един майстор да ме научи как да го направя. Къде е Оран? Излезе за малко, сега ще се върне. Сестра ми ли откара? Излезе преди това. Нея я откара и Смет. Как си? Добре. Ти успя ли да поспиш? Малко. Може ли да поговорим за минутка? Нещо лошо ли? Не крийте от мен. Боже мой, каква песимистка си само. Не, Бахар. Ще говорим за катастрофата. Бахар вече е добре. Говорете тук. Какво се случи? Тръгнахме от къщи. Сеймен предложи да излезем на главния път. Излязохме. Пътувахме. Отначало нищо не разбрахме. Движихме се с 100-120. После се появи завой. Сеймен не намали. Погледнах го, казвайки си, че сигурно е полудял. Взехме завоя с висока скорост. Усетих, че има нещо. Тогава започна спускане. Сеймен се оглеждаше. Скоростта се увеличаваше. Спирачките отказаха. Каза, че ще отбие в страни, ще си махнем коланите и ще скочим. Отбивам, дръж се! След малко скачаме. Махни си колана. Трябва да скочиш от колата. Скачай! Не мога. Как да скоча? Не мога! Гледай пътя. Не дей, скачай! Пътя свършва! Трябва да срежем колана ти. Махни го! Остави ме, скачай! Скачай, ти казвам! Хайде! Скачай! После не знам, припаднал съм. Но за миг видях как колата изчезва зад склона. Дължи му живота си. Колата беше нова, нали? На 2 години. Съмнявате се в саботаж ли? При толкова мерки за сигурност и охрана, не е възможно. Когато пристигнахме от Истанбул, колата беше наред. Цял ден обикаляхме. Не, Мемо ви закара. Колата беше у нас. Нали Сеймен остави джипа за подарък на Зейнеп? Нямахме шофьор. Хайдар караше. Сърдихме му се, че закъсняваме за тържеството. Караше много бавно. А на връщане? Какво? Какво стана на връщане? Пак ли караше бавно? Зейнеп караше. Каза, че колата вече е нейна. Чакай малко. Да, караше бавно.
Зейнеп не можеше да смене скоростите. Когато слязохме, Хайдар припадна. От страх. А после брат ми и Яман се качват на колата и... повреда. Той първи се е качил на джипа. Сейхан! Джан, чакай ме. Ти остани. И аз ще дойда. Защо е всичко това? Първо баща им, после мъжът на Дилара, а сега и този инцидент. Нищо не разбирам. Заради едно семейство, от местните големци. Толкова голяма ли е враждата им? Могат ли да стигнат чак до тук? Може ли да са подкупили Хайдар? Не вярвам, невъзможно е. Щяхме да разберем някак. Ти чуваш ли се? Какво ли се разбира в тази държава? Сейхан, спри за минутка. Имаш ли план? Разбира се. Но нямаме много време за големи планове. Ще намеря Хайдар и ще говоря с него. Сигурен ли си? Дали всичко е както изглежда? Не вярвам. След като говоря с Хайдар, заедно ще отидем у Хамзаолу. Ти да не знаеш нещо? Да, знам. Обещах на Сеймен да си мълча, но... не мога да те излагам на опасност. Да идем, да седнем някъде. Какво има, миличка? Защо плачеш? Сега ще се върна. Не плачи. Не дай съкровище. Чакай, ела. Ела с мен. Миличка, мила, стига. Защо плачеш? За мама ли плачеш? Добре. Сега аз ще отида там, а майка ти ще си дойде. Бойчо ти е в болница. Кръкът му е счупен, лекуват го. Всички са там. Не се тревожи. Можеше да дойдеш и ти, но по-добре да не го виждаш в това състояние. Иска да види бойчо си. Да е заведен. По-лошо е, ако стои тук сама. Добре. Панер, елай ти тогава. Щях да дойда в болницата, но разбрах, че си тук. Как е синът ти, Сюмпил? Добре е, Кадер. Оперираха го, възстановява се. Заповядай, ела да пием кафе. Вземи Фатма и детето и се скрийте някъде. Ще ви се обадя. Зейнеп, ставай, ставай! Стига! Някой е повредил спирачките, за да ликвидира и Сеймен, и мен. Какво говориш, Иман? Значи от тук идва свирепата връжда между двете фамилии. След убийството на баща ви, Сеймен разбира за какво става дума. И започва тиха война. Без да каже на никого от вас. Само за да ви предпази. В интерес на всички инвеститори е районът да си възвърне доброто име. Всеки иска да инвестира тук, но винаги се появяват пречки и никой не успява да го направи. След онази среща не е имало други инвеститори, освен теб, нали? Не, не. Али Хамзаолу е върхът на айсберга.
само върхът. Той осигурява охрана за големите босове и печели добри пари от това. Къде са тези цехове за наркотици? Районът е малък, щеше да се разбере. Единият е на мястото, където ще строим хотел. Моля? Когато започнаха да заплашват и мен, Сеймен се принуди да им отговори. На 5 метра под кухнята, на една от онези мизерни бедняшки къщи, покрай строителния парцел, има подземен цех за наркотици. Има подземни тунели, стигащи до другия край на града. По тях се измъкнаха мръсниците, но така се постави началото. Редът беше нарушен. Босовете станаха неспокойни. Преместиха и други цехове от страх да не ги разкрият. Страшно се ядосаха, защото ние не се отказваме, въпреки заплахите. Не мисля, че Хамзаул стои зад инцидента с джипа. Странното е, че са оставени толкова следи. Да, сякаш са искали да се усъмним Хамзаул и да се разправим с него. Е, успяха. Виж ме само. С един удар, два заека. Хайдар ликвидира мен и Сеймен, а ти Хамзаул. Така изчезват всички, които знаят за цеховете. Вече няма бъдеще в този район. Почти са разкрити. Най-малкото ние знаем. А нас не могат да ни купят. Затова инсценират война. За да изчезнат. Ще пиша за това. Няма. Не може да пишеш за тези хора, Джан. Няма къде да пишеш. А е възможно и ти да пострадаш. Каза ми, че брат му има нужда от мен. А аз му обещах да го заведа в Лондон. Какъв глупак съм, глупак! Да се връщаме в болницата. Бекир, имаш ли пистолет? Добре. Веднага, Алава, пред стаята на брат ми. И аз идвам. И ела сам. Изпрати всички вкъщи. Момчетата да пазят пред входа. Всички! Да, и Бахар. Искаме да припишем дела на Осман на Зелиха. Знам, че сега не е моментът, но така и така съм дошла. Нека Дилара говори с адвокат. Готови сме по всяко време. Не дей, Кадер. Зелиха си има всичко. Няма нужда от имоти и пари. Нека реши сама, когато порасне, да ни се бъркаме. Нека има. Това е наш дълг. Тя е и наша внучка. Дано надживеем враждата и заедно да я омъжим. Отивам в болницата. Тревожа се за сина си. И Али щеше да ходи до болницата. Не се тревожи. Бог ще ви помогне. Сеймен е златно момче. Ще се оправиш, ще видиш. Поздрави снаха си от мен. Още са млади, ще имат много деца. Да не страдат сега. Боже, Боже! Сега ми се прави нелюбезна. Така беше и на погребението на Махмуд. Ало? Бекир, хайде, идвайте. Моля? Какво? Хайрие! Бързо! Кой е на вратата? Всички! Всички да дойдат тук! Бързо! Ало? Ало, станало е нещо. Сейхан се обади. Влизай. Каза да не излизам от къщи. Тук ли сте, госпожо Свинбил? Затворете телефона. Как така да не излизаме? Аз отивам в болницата. Сейхан каза да не излизате. Да стоите тук. И да сложа охрана пред вратата.
56-13. На терена за строеж на хотел в района на град Мустафа, Паша, има съмнителен автомобил. Съмнителен автомобил. Ще ви продиктувам номера. Направете проверка на регистрацията. От нашите са. Уволни ги. Качиха се на колата и заминаха. Значи се е зарязали на пътя. Благодаря. Веднага ще изпратя човек в участъка. Благодаря. Хайде, лека работа. Юсо! Юсо! Събери всички хора. Изпрати няколко души в болницата. Да ме чакат на входа. Да са въоръжени. Изпрати кола за мен. Това вече е прекалено. Повече не мога да стоя да чакам. Ето, върнах се. Посрещнаха ме много добре. Хубаво. Ти къде? И аз отивам. Да видя мен как ще ме посрещнат. Аз какво да правя? Заключи го в бараката. Глупак. Ти си виновен за всичко. Нека някой да го пази. Да не пострада. Внимавайте. Няма. Няма да се прибирам. Скоро ще местят Сеймен. Искам да бъда до него. Бахар, да тръгваме. Омръзна ми. Стига. Какво ви става? Що за глупости? Замълчи, Бахар. Привличаш внимание. Искам да видя Сеймен, разбрали? Добре. Ще го видиш. Господарят се е събудил, ще го местят в стая. Какво? Не го изморявайте. Не стойте повече от минута при него. Състоянието му е добро, но продължаваме с лекарствата. Побързайте, моля ви. Не стойте дълго. Скъпи, тук съм. Аз съм, мили мой. Катастрофира, но сега си добре. Оперираха те. Имаш леки счупвания. Прибирай се, Бахар. Не стой тук. Сейхан тук ли? Сейхан ли? Да, тук е. Батко. Закарай всички вкъщи. Никой да не излиза навън. Ти ще пазиш къщата. Ще ги изпратя, знам. Не се тревожи. И Бахар си тръгва. Къщата се охранява. Аз ще остана тук. Отпред съм. Не се притеснявай. Искам да остана до теб. Трябва да тръгнеш заради сина ни. Добре. Стой, не мърдай! Какво става? Какво търсите тук? Какво става? Дойдохме на свиждане. Явно имало нужда от нас. Виж, он идваше да почисти стаята на брат ти. Тук охранявам аз Сеймен. Не се тревожи. И домът ти е подсигурен.
А кой ще се опази от мен, Хамзаоглу? Май ще трябва да изчезна преди да ти свалят превръзките. Какво става за Бога? Бахар, и теб ли отпратиха? Няма нищо, майко. По-сигурно е да сме вкъщи. Сеймен пожела така. Ако тази къща все още е сигурна, сякаш не знаеш, че мъжът ти е повредил колата. Моля, какво става, Диджле? Дилара, какво говори Бахар? Видях Хайдар в болницата, как е възможно? Не разбирам. Питай нея, майко. Нека разкаже какви планове за убийство са кроили с мъжа си. Почерпи еш чай, ако искаш. Историята си я бива. Малко е объркано. Съмняват се, че Хайдар е повредил спирачките на колата на Сеймен. Имало е и ново нападение. Заловили са мъж с пистолет пред стаята на Сеймен. Боже, закрили си на ми. Това е дело на Хамзаоглу. А аз поканих сестра му в дома си. Почерпиха с кафе. Али Хамзаоглу е заловил нападателя в болницата. Сега той охранява и брат ми и дома ни. Моля? Днес ще имаш късмета да умреш. Ела тук. Ела. Как можа? Как можа? Ще те убия! Ще те убия! Спри, не дей, остави го. Ще те убия! Престани, какво правиш? Стига! Спри, Бекир! Не си струва, стига! Не дей. Аз ще се разправям с него. Ще те убия! Не съм виновен. Насила ме накараха, повярвай ми. Остави го, стига, не дей, остави го. Ще те убия! Сега не е моментът. Хайде, Хайдар. Знаем всичко. Сега ще ни заведеш при онзи майстор. Те ме накараха. Не знаех, че ще стане така. Не ме оставяй на тях. Предайте ме на жандармите. Ще си излежа наказанието. Те ще ме убият. Не ме оставяй. Млъкни. Бекир, остави го, Бекир. Качете го в колата. Заведи ни при онзи майстор. Добре. После ще те убия. Аз не бързам. Влизай в колата. Дадоха ми много пари. Подмамиха ме. Дяволът ме подлага. Нали никой не е умрял? Доколкото знам, Хайдар е повредил спирачките в деня на дипломирането. Но не Хамзаоглу му е поръчал да го направи. Сега всички се опитват да открият кой стои зад всичко това. Затова не искаха да се мутаем около тях. Глупавите ми синове! Как може да му вярват? Лъже! Излъгал ги е, защото синът ми не загина при катастрофата. Отивам в болницата. Не може, мамо. Сеймен забрани да излизаме от къщи преди да се обади. А Сейхан направо е полудял. Не ги принуждавай да ти се карат. Ще видим кой на кого ще се кара. Сейхан знае, че ти си отпратила Нанси. И Сеймен е разбрал. Нанси им е разказала всичко. Видели са се в Истанбул. На твое място сега щях да си мълча. Ситуацията наистина е сложна. Изчакай, Сейхан ще дойде до вечера и ще ни разкаже подробно. Къде е била тук? Нищо не разказваш. Какво каза? Каза, че ще уредите наследството на Зелиха, когато поискаш. Каза да изпратиш адвокат. А ти какво отговори? Че внучката ми няма нужда от пари и имоти. Аз съм нейн настойник. От много глава не боли. А и така няма да има нужда Сеймен да ме издържа. Лошо ли е? Издържал е бил. Не си справедлива, дъще. Какво ти липсва? Кажи, Дилара. Кога си поискала пари и не си получила? Едно е да искаш пари по необходимост. Друго е да харчиш парите, които ти се дават наготово. С толкова пари на човек му идват доста идеи на ум. Какво им става на всички?
Не разбирам как се и мен е приел подобно сътрудничество след дългогодишната връжда. Приел е временно заради общата заплаха. Обстоятелствата го налагат, не се тревожи. Всичко е наред. Не се притеснявай, скъпа. Вече не знам. Не съм сигурна. Казвала съм ти. Повярвах на Семен, още щом го зърнах. Той приличаше на хората, които винаги намират изход. Беше силен. Видях, че има власт. Знаеше всичко, контролираше всичко. Невероятно, колко съм се лъгала. Негов приближен човек поврежда колата му. Той успява да се спаси. После идва най-големият му враг и двамата се смеят заедно. Ще полудея. Сигурна съм, че знае какво върши. Не, не. Това е от болко успокояващите, знам. Помня операцията на една приятелка. Мисля, че Сеймен взема грешно решение. Сеймен вече не е същият. Катастрофата и лекарствата са го променили. Фатма ме изпраща. Каза да не стоите гладни и жадни. Изобщо не съм гладна. Доведи ми Диджле. Бахар, наистина ли Хайдар е посегнал на живота на господаря? Диджле не може да се успокои. Изобщо не знае какво прави. Мята се на посоки. Фатма и удари няколко шамара, но без резултат. Само повтаря. Синът ми да умре, ако съм знаела. Явно наистина не е знаела. Хайдар е изпечен мошеник. Как да не е знаела? Какво говориш? Престани за Бога. Като се оправи да дойде при мен. Или не, аз ще отида. Стига вече! Всички ще говорят. Всеки ще си каже каквото знае. Стига си плакала. Аз ти вярвам. Ти си ми като дъщеря. Онзи мръсник ще си понесе наказанието. Знам какво ти е причинявал. Погледнете. Купил ли е гривни? А в шкафа е намерила 150 хиляди. Ясно. Ако бяхме научили още тогава, той щеше да си каже... Ти не го ли попита, откъде е взел тези пари? Давах заплатата му на теб, за да ни я изпива. Той нямаше пукната пара. Не го ли попита, кой му ги е дал? Питах го. Отговаряше ми, че са от чичо му, от Бекир. Ако настоявахме, биеше. Аз не и вярвам. Вечно крие нещо. Вечно следи се и мен. Само чака да обърна гръб. Все пред вратите кисне. Ти най-добре знаеш какво прави Сеймен, нали? Казвай, казвай! Кой плати на мъжа ти за това? Кълна се, нищичко не знам. Само ми доведете мъжа ми. Ако не го убия с ръцете си... Лъжкиня. Не я искам тук, майко. Откакто е в тази къща, само злини ни се случват. Да си събира багажа и да се маха. Махай се, махай се! Бахар. Бахар, дъще. Изнервена си. Ела с мен. Хайде. Не, няма. Тя ще си тръгне. Няма да живея с убийци. Добре. Ще си тръгна. Това е лесно. Но детето ми ще остане тук. Ела, дъще. Ела. Ела. Хайде. Ела, дъще. Ела. Диджле ми е като дъщеря. Дойде тук като малка. Не би ни сторила нищо лошо. Една минута, майко. Първо да каже, защо детето ще остане тук. Защото няма възможност да го гледа. Няма родители, няма си дом, никого си няма. Боже, боже, така ли? Така е, така е. Ела с мен. Ще си починеш. Ела, дъще. После пак ще говорим. Ела. Ела, скъпа. Хайде, служи Бахар да си легне. Ела. Не може така. В такъв момент всички трябва да са спокойни. Снаха ни е много умна. Мисли му, мамо. Не мога да се занимавам и с теб, Дилара. Ha ha ha!
Слушай, погледни ме. Със собствените си ръце ще те разкъсам, безсрамница. Ти шантажираш ли ме? Никъде не отивам. Да го знаете. Ако се наложи, ще си тръгнеш. Ще заминеш. Ще отидеш при Мелек. Разбрали? Господарят ми обеща. Каза ми, че няма да си тръгна от тук, ако не желая. Ако искаш, питай го. Щом той ми е казал така, аз няма да замина. Не ме принуждавай. Ще разкажа всичко. Ах ти, мръсницо, как смееш? Фатма, заключи я в стаята й. Няма да излиза. Изобщо. Ела. Какво е станало? Кажи на задната кола, да се изнесем незабелязано. Какво е станало? Явно са убили твоя майстор. Дошъл му редът. Ало, Мустафа. Какво се е случило при майстора? Ясно. С какво са го застреляли? Добре, обади ми се. Дали ще ги пуснат при господин Сеймен? Да, лекарят им е позволил. Какво става, Мемо? Шефът на полицията и един капитан дойдоха. Лекарят ги пусна за 5 минути. И се хане вътре. Сега ли беше моментът? Шефът на полицията беше ядосан. От вчера чакал. Веднага пристигна. Намерили са някакво устройство в джипа. Разпитват кой го е направил. Сетили са се. Ние знаем кой е. И какво е това? Бекир, какво става? Кажи ми. Главата ми ще се пръсне. Отговори ми. Не са ли Хамзаолу? Би било много просто. Този път е от по-високо, Мемо. И Хамзаолу са взети на мушка. Също като господаря. Да не е замесена мафията. Каква мафия, глупак? Сигурно и ние с теб сме мафиоти. Мафията. Момчета, на опашка, хайде. Ей, идвайте. Служи я тук. Подай ми лъжицата. Какво си сготвила, Хайри? Сляп ли си? Погледни си в чинията. Прилича на патладжан, но не се вижда от водата. Супа от патладжани ли е? И на сън не си ял такъв пилав с патладжани. Ти да знаеш какво ям аз на сън. Какво правите? Дай ми това. Хайде, влизай вътре. Влизай вътре. Престани, аз ще сипвам. Вие не можете. На кого говоря аз? Чуваш ли ме? Думата ти изобщо не се чува. Хайде, яденето изтива. Хайре, влез вътре с добро. Гледай си твоята работа, Сермет. Не се бъркай в моята. Всеки си има задължения. Твоите задължения са вътре в къщата. Моите са извън нея. Как пък не? Хайде, ела, да правят каквото искат. Боже, боже, всички откачиха в тази къща. И да не разливате. Не оставайте чините на земята. Измийте ги и ги върнете чисти. Аз ще измия съдовете, Хайре. Не се притеснявай. А ти ще ми направиш кафе. Сермет! Не дей! Сермет! Сермет! Какво става тук?
Вземете чиниите. Влизайте. Видя ли как ревнува? Кой? Сермет ли? Защо тогава се ядоса? Може теб да е ревнувал. Не, знам аз. Разпитвал е Диджле за теб и Мемо. Цеховете вече са застрашени. Не както преди. Районът се оживи. Има голямо движение. Тук вече не става. Следят ни. Казахме им да се преместят другаде. Опиумът от иранската граница ли идва до тук? Не, първо отива до Истанбул. Оттам идва до тук, чрез туристите. Така е по-лесно. Леле, а как излезе хероинът от тук? Толкова години без да привлече вниманието. Дяволът знае 2200. Всеки път е различно. А сега какво ще стане? Те вече нямат работа с вас. До седмица ще се изнесат. Те не работят само с мен. Имат връзки по целия свят. Лошото е, че познавам съдружниците им. Затова ще искат да изтрият паметта ми. Ще има пазарлък. Аз съм лесен, но Сеймен няма да го оставят лесно. Ние сме от тях. Ще се разберем. Махмуд не беше разбран. Убиха го. Сеймен се заинати. Виждаш резултат. Защо ми разказвате всичко това? Не се ли страхувате? Ти трябва да се страхуваш. Разказвам ти, за да го напишеш, ако нещо ми се случи. Трябва да направя и снимки. Добре, утре вечер ще те заведа. Ще снимаш. Хайрие, служи баница на Сермет. Хайде, синко, къде се губиш с баницата, истина? Хайде, момчето ми, хайде. Боже, помогни на сина ми да изкара изпита. Майко, престани вече. От снощи опяваш. Майко, стига. Гълтай. И на Зейнеп ще дам. Добре, добре. Успех се ли? И да не ни посрамиш. Добре, батко Сермет. А ти какво правиш тук? Пие чай, защо? Така, Мемо пак ли е в болницата? Аз откъде да знам? Да не му светя. И баща ми отдавна не се е прибирал. Нищо де. Днес ще изписват господин Сеймен, нали? Не знам. Още не се знае. Лекарите от Истанбул ще идват да го прегледат, но не се знае кога. Първо ще видят изследванията в Истанбул и ако са добри, ще дойдат тук. След това ще го изпишат. Отвори уста, Зейнеп. Лелю, Фатма, престани! Помощ! Дъще, понеси спи млякото, не тръгвай с празен стомах. Не мога, стомахът ми се е свил от нерви. Току-що опекох баница, госпожо. После ще ядем. Хайде, Сермет, закарай ги. След това ги вземи. Чакай ги на входа и веднага ги прибери. Да ми се обадиш, Зейнеп. Вие няма ли да дойдете? Аз отивам с Мемо в болницата. Късно е вече. Да беше чела до сега. Да тръгваме, хайде. Хайде, хайде. Хайде, мила.